Днескашният трейд рекап, какво стана? Главно не си спазих много стратегията и не си спазих не само стратегията ми, риск менеджмента. NQ напълно добре има One Hour Gap, който респектва при маркета, именно то Candle, и S&P също го има. И понеже не съобразих, че сме в bearish structure, по-голям таймфрейм, главно мислих, че ще стане ревърсъл, след като NASDAQ свипне тия Лондон лоуве, S&P не, именно S&P точно тук на този кендъл. Не изчаках за break of structure нито на по-буриш, нито на по-бериш индекса от двата. И изгафих доста сериозно, и върсна този гап и нищо не стана, което е напълно нормално. Не може от такъв голям дроп на NQ, от който се респектва one hour гапа, и понеже беше влезнал и S&P в този bullish гап, който респектваше. Да, напълно нормално е така да ме спре. На по-голям таймфрейм бяхме бериш. Не го съобразих, не гледах толкова структурата да е бериш, ами по-скоро за SMT-та, именно то SMT имаше, но структурата наистина може би е по-важна и по-силна, отколкото SMT-та. Трябва да съобразяваме с това повече, въпреки че SMT-та обръщат пазара. В този случай може да няма SMT пазара и пак да стане добър трейд. Само от структура, главноентървам тук. От този върс. Nasdaq даже няма и break structure. Като просто днеска ми изглежда добре пазара, исках да взема голяма печалба, последни не съм трейдвал. И да, рисквам проценти малко, загубата е толкова. След като загубя на този кендъл, пускам шорт с същия лот, загубата е толкова. И още два трейда, които просто искам да фана лонг тук, в този 5 минутен гап, 15 минутен и да, даже не е гап, както и да е. Загубата е толкова и като цяло правя същите грешки отново. Оставам в акаунта с толкова, на 200 като 100 като е с толкова, утре ще го фулпортна, просто да съм защото не мисля, че мога да го мина, има 1%. И накратко, какво ще стане след като го фулпортна? Ако възвера някакви проценти, окей, ще трейдам там де риск. Ще рисквам на 200 като колкото е баланса, 1% на трейд, много хубави трейдове искам да тейквам. В този случай избързах, не си спазих нищо и загубих като цяло. Имаше си continuation, респектваше всичко на по-голям таймфрейм, 15 минутни гапове, 1 час. Да. И накратко, брейк на 5 минути structure от 30 така, тук, този кендъл, или на това по-скоро, както и да е. Вече беше голям мува, гледахме на една минута, именно станах liquidity днес на пазара и да, можеше от този кендъл да се реентърне, така с топове тук, дори му направи едно каменото си хитва. Да, кратко не беше толкова. Не беше изобщо зле в интересна истина. Аз просто си меринах бая че иска да текна лонг от SMT на S&P и това беше цяло, беше доста добре. Ама аз просто не го съобразих и да. Ще има трейд рекап като трейдвам и ако вече болна и 200к акаунта, взимам си последен 100к акаунт и от него ще си рисквам 1%. Първият трейд ще рисквам 1%, ако загубя ще рисквам по половин, докато не съм на плюс. И тогава вече наистина ще си спазвам всичко. Проблема не е, че не съм добър трейдер или нещо такова. Проблема е, че не си следвам стратегията и риска. Повечето пъти го правя, но днескашния ден бях по-емоционален и не си го спазих. Както и повечето пъти, когато съм болвал акаунти, именно точно това случва. И да, мисля, че вече нямам много избор да продължавам го правя това.
Като цяло трябва да спра да го правя, ако искам да направя нещо като цяло. И да, ще има трейдер, както трейдвам.